Искаме да живеем в по-чисти и приветливи градове. За това обаче са необходими усилия. Лятната кампания за почистване на графити започва в София. Какви са технологиите за почистването им и може ли да насочим екипите към най-належащите места с сигнали, които ние самите подаваме? Емил Митев, включваме сега с още информация по темата. Емо, здравей! Злати, здравей! Преди да отговорим на тези въпроси, които и ти постави преди малко, искам да те попитам, а можеш ли да познаеш къде се намира в момента? Труден въпрос, може би някъде в крайен квартал, Бронкс бих казал, Нью-Йорк, не знам, кажи ми. Така изглежда, така прилича с всички тези графити, които виждаш покрай мен. Обаче аз се намирам в подлеза на НДК, едно от централните места, да не кажем и най-централното в София. Виждаш как изглежда графити, тагове и какви ли още не цапаници, защото аз поне не мога да наръка всичко това графити. Графитите все пак са изкуство. Ето от външната страна на подлеза. Положението не е много по-различно. Виждате, цялата стена е нашарена и изрисувана с всички тези надписи и цапаници. Иво Пенев от инспектората е при нас отново, за да си говорим всъщност как ще бъдат премахнати всички тези графити. Здравейте и добро утро! Да, здравейте, добро утро и от мен. Да, наистина сме свидетели, така че в последните години, особено от времето на COVID-пандемията след 2020 година, центъра на София, така графитите по него станаха все повече, така че това наложи да предприемем по-крути мерки във връзка с тяхното премахване. Ето тук може да покажем, това са мерките, нали така, боисват да. Вашите служители в момента. Какво използват като препарат или какво е това боя? В момента сме свидетели на премахване на графити. Пребоядисването е един от способите, които прилагаме при премахването на нерегламентирани графити. Също така използваме и машинна техника, препарати, в зависимост от повърхността, която ще се почиства. В момента розариума около Националния дворец на културата, над 300 квадратни метра нерегламентирани графити са почти вече премахнати, като акцентът тук, както и акцентът в нашата програма е полагането на специално антиграфити защита, така че да не позволява лесно следващо надраскване, а също така при такива констатации да може много бързо графитите да бъдат почистени. Ние виждаме и другата стена, всъщност ето тук тази стена вече е почистена и боядисана, изглежда много добре. Да, нашите констатации са също, че ефектът е много добър. Искам да кажа, че това е част от работна програма, която беше приета от Столичния общински съвет в началото на тази година, която включва премахване на графити в най-замърсената част на София. Именно това е широкият център на нашия град, където наблюдаваме и най-много констатации над подобен вид замърсяване. Да питаме сега, може би, служителите. Здравейте, добро утро. Лесно ли става премахването? Виждаме, че бързо става. Лесна работа няма, ама все пак цял живот сме работили. Какво е това, което на нас отгоре? Как се казват? Това е фасаген. Фасаген. Фасаген, да. Фасадна боя. Колко ръце трябва да му теглите, за да премахнете този графит, например? Това е най-малко две ръце. Две ръце. Да, три ръце. Трябва да хубаво да се кръстосваме. Минаваме един път така, после го кръстосваме пак, за да си дой както си му е ред. Оставяме да си работите. Господин Пенев, проблем ли е за София това, тези графити? И всъщност колко пари коства да ги премахнете всяка година тези драсканици? Да, проблем е. От една страна това е административен проблем, защото нерегламентираното драскане представлява административно нарушение, недопустимо и наказуемо, разбира се. От друга страна естетическия вид на нашия град страда при подобни гледки, така че програмата ни позволява да се намесим вече по-обхватно. Аз съм щастлив, че най-сетне тя беше приета, защото ни позволява един по-цялостен подход при преодоляването на този тип проблем. През последните години Столичният инспекторат реагира на много сигнали и почистихме над 8000 квадратни метра нерегламентирани графити, но се намесвахме там, където беше крайно необходимо. Докато сега вече имаме възможност да се намесим цялостно и да включим и частната собственост в нашите действия. Това ще да питам, могат ли да ви извикат, да кажем, или да ви насочат гражданите, къде да отидете, къде да почистите? Да, освен полагането на антиграфитна защита, друг основен акцент е частната собственост и гражданите, които живеят в кооперации, които са засегнати с нерегламентирано драскане, също да могат да се ползват от тази програма. Аз го намирам за справедливо, защото именно тези граждани са станали жертва на вандализма и общината дължи своеобразен реверанс към тяхната собственост, така че към момента имаме повече от 20
получени запитвания за участие в програмата, особено на улици като Генерал Гурков, Фритьоф Нансен, улица Врапча, и повече от половината вече са подали своите заявления. Става изключително лесно. Аз ще да питам, каква е технологията? Виждам тук, че държите в ръцете си едно такова заявление. Това да, е? Ще го покажа. Заявление трябва да бъде попълнено, което се намира лесно на сайта на Столичен инспекторат, което позволява да се кандидатства в програмата. След получаване на заявлението, искам да кажа, че поне 50% от съкооператорите трябва да бъдат съгласни по реда на Закона за управление на етажната собственост, за да можем да дойдем на място, да преценим с какъв цвят боя или по какъв начин да бъде почистено, до каква височина, да се направи един протокол. Много е лесно, бързо, и след това групата, част от служителите, които виждаме днес тук на място, опитни хора с дългогодишен стаж в тези ремонтни дейности, да можем да се намесим и да върнем хубавия стар вид на къщите в центъра на София. Каква е глобата за един такъв вандализъм? Глобите са между 300 и 2000 лева. Те бяха актуализирани наскоро от Столичен общински съвет, като вече този тип проява се смята за нарушение, и то грубо нарушение на обществения ред в нашия град, така че това ни позволява да налагаме ефективни глоби, но разбира се, само тогава, когато имаме установени нарушители. Това е слабостта така в този превенцията на този тип проблематика в нашия град, и не само в София, разбира се, трудното залавяне на нарушители. Затова подобен вид действия като премахване е ефективен начин за справяне на проблема, тъй като не бива да оставяме дълго време дадена повърхност замърсена, защото това провокира още по-голямо замърсяване и проблема става в един момент почти нерешим. Ефекта на счупения прозорец. Ефекта на счупения прозорец. Ние планираме да заличим поне 6000 квадратни метра графити в широкия център на София. Първа и втора зона по наредбата за градската среда влизат в обхвата на нашата дейност. Изчислени са, калкулирани са и започнаха вече действията, и първите резултати са наистина обнадеждаващи. Смятали ли сте колко бърка в джоба на данъкоплатеца това всяка година общо? Към момента не мога да дам такава оценка. Единствено бих могъл да кажа, че бюджета, който се събира от гражданите, е хубаво да бъде връщан в полза на гражданите. Така че подобна дейност е изцяло в полза на гражданите. Самата комуникация с живеещите в замърсените райони показва, че те приветстват нашите действия, което говори, че самата програма има смисъл. Така че резултатите, щом се одобряват от обществото, те са в полза на хората. Благодаря много за тази информация. Както разбрахте, 6000 квадратни метра графити ще бъдат премахнати и тази година. В действие се вкарва и нов препарат, антиграфити някакъв препарат, който пък всъщност няма да позволява повторното надраскване. Това са вече модерните технологии, така че се надяваме повече тези стени да не изглеждат по този начин, който ви показахме преди малко в подлеза. Ема, благодаря ти. Хубаво е да има някакъв вид превенция и нещо, което да ги спира, да ги обесърчава преди да направят тези драсканици. Аз няма да ги наричам графити, защото виждаме колко трудоемко е после тяхното заличаване и изчистване.